Добър ден, дами и господа. Казвам се Александър Стоименов, психолог и специалист по продажбите. Благодаря ви, че сте тук. Радвам се, че ще имам възможност да ви покажа някои добри техники за успешните продажби. Много от вас може би са свързани с сферата на продажбите косвено или пряко. Други нямат почти никаква идея за тях. Но умението да продаваме не е просто умение да продаваме стоки или услуги. Умението да продаваме е умение, с което може да продаваме идеи, с които може да презентираме себе си. Нека поговорим за продажбите. Замислили ли сте се защо двама човека се обръщат към един и същи клиент с една и съща стока? Единият не може да продаде нищо, а другият прави сделка за огромна сума. Причината за това е в подготовката на менеджера по продажба. Менеджерът, който се стреми да удовлетвори желанията на своите клиенти, намира персонален подход към всеки клиент, използва аргументи убедителни за всеки конкретен човек и презентира въздействащо, то този менеджер влияе върху решението за покупка на своя клиент. Кое е първото нещо, което е важно, за да успеем да извършим успешна продажба? Това е да знаем истинските интереси на клиента. А тези интереси, тази информация може да получим чрез три мощни метода. Първият е активно слушане. Вторият е умение за задаване на специални въпроси. А третият – наблюдение на невербалните сигнали у клиент. Активното слушане ни помага да разбереме повече за клиента, да спечелим неговото доверие, да изградим връзка с него. Задаването на специални въпроси го кара да споделя повече с нас. А наблюдението на невербалните жестове ни помага да разберем неговите истински чувства, неговите намерения и желания. Елементите на невербалното общуване на менеджера по продажби са пространство и отстоянието от клиента, стойката на тялото, жестовете, визуалния контакт и не на последно място интонацията и темпът на говорене. Искам да запомните едно. Повечето от движенията, които правиме, както и темпът на говорене, не се възприемат от клиентите ни на съзнателно ниво. Всичко това се възприема подсъзнателно. Например, ако имаме клиент, нали, държиме се нормално, естествено и всичко останало. Успеем да направим продажбата, клиентът няма да ни каже: направих тази продажба или купих тази застраховка, защото менеджерът по продажбите беше взел отворена поза, две трети от времето ме гледаше в очите или, примерно, седеше до мене, а не срещу мене. Много вероятно е той да каже: този млад човек много ми допадна. Това, което ми предложи, ми вдъхва доверие. Отново, тези неща се възприемат на подсъзнателно ниво, което ни поставя в една много изгодна позиция. Информацията, която предаваме, се възприема безпрекословно. Пространството и работата с клиента е първият елемент на успешното общуване. Много е важно в своите преговори ние да спазваме правилната дистанция със своя клиент. Оптималното разстояние за това е радиусът от 50 до 120 см. Така, например, ако нашия клиент направи крачка назад, това означава, че ние сме навлезли в неговото лично пространство. Ако той направи крачка напред или се наведе към нас, това означава, че ние същото трябва да направим. Тогава той е готов да общува. Също така, разстоянието на общуване издава и неговото емоционално състояние. Когато клиентът ни е недоверчив, много вероятно е той да се отдръпне. Когато е готов да общува с нас, той ще се приближи. Следващия елемент е мимиката. Мимиката издава нашите чувства. Мимиката е средството за въздействие върху нашия клиент. Спрямо собствените си чувства, продавачите биват различни типове. Първите, мрачно-сериозните, така наречените, тези клиенти, тези продавачи, извинявам се, вярват, че имат точно определени характеристики, които биха продали един продукт. Те уважават само клиентите, които знаят какво искат да купат. Душа човекът е много бързо се спрятелява със своите клиенти, дори е възможно да ги потупа по рамото. Независимо, че това може би, примерно, при един интровертен клиент да бъде така, знак да се отдръпне. Така, изглеждащите нещастни клиенти, продавачи, са обречени да нямат клиенти.
Деловите, деловите биха извършили продажбата на всяка цена, а напористите дори биха използвали манипулация. Грижовните клиенти печелят своите пациенти, своите клиенти, със своите грижи, а кокетните са наистина досадни. Пасивните ни отблъскват. Затова може да кажем, че най-успешните клиенти, продавачи, това са грижовните. Те успяват да обединят в себе си деловите, душа човекът и грижовните. Погледът на клиента върху продукта е много важен. Това е много важен показател. Той е количествено измерим. Той ни показва интересът на клиента от нашия продукт. Така, например, ако даден клиент се задържи при едно кожено пълто 5 минути, то спокойно може да отидем и да му покажем преимуществата на това пълто. Ако погледът му се задържи само 10 секунди върху него, то тогава бихме могли да бъдем по-сдържани. Жестовете на клиента и какво биха ни разказали те? Например, ако нашия клиент застане в така наречената затворена поза, това означава, че той слага бариера в общуването ни. Обратно, когато позата е открита, това означава, че той иска да общува с нас. Готов е за нашето предложение. Когато клиентът направи този жест, прикрие устата си или потърква носа си, това означава, че той иска да скрие личните си чувства. Когато докосне своето ухо, означава, че може би не иска да ни слуша. Много е важно тогава да зададем отворен въпрос, например, какво мислите вие? По такъв начин може да отблокираме неговата съпротива. Подпирането на брадичката с длан, мисля, че всеки е виждал тази поза и я използва, когато му е скучно. Е, клиентите поправят по същия начин. Поглаждането на брадичката означава, че нашият клиент е замислен. Що се отнася до позата на тялото, изпънато напред, главата леко кивната, клиентът има интерес да чуе това, което му казваме. Повтарящите се жестове, това изразява нетърпение и дискомфорт. Жестовете, прикриващи нетърпение, може също да бъдат потропване на масата, тактуване с крак, общо ето неприятни жестове. Жестовете, изтъкващи превъзходство, това е когато клиентът се изпъне, вдигне брадичката си, потропва така с крак и върви тежко. Това също са неприятни жестове. Замислили ли сте се какво купуват клиентите? Вие като клиенти какво купувате? Дали купувате продукти или купувате всъщност ползи? Ползите се измерват в социалните потребности, които удовлетворяват дадени продукти. Те могат да бъдат най-различни, като печалба, сигурност, удобство, красота, здраве, икономия на време, икономия на пари, удоволствие и други. Трябва да продаваме не стоката, а ползата, която се крие в тази стока. Така, например, купувайки си този диван, ние си купуваме удобство. Купувайки си тези витамини, фактически купуваме своето здраве. Този автомобил отговаря на нуждата ни от имидж. Той поддържа нашия имидж. А този хотел ни гарантира спокойствие. Много мощен метод за представяне на нещата е изречението „Това означава за вас“. Така, например, когато кажем „Тази кола има АВС“, със сигурност може да кажем „Това означава за вас сигурно спиране, независимо от климатичните условия и от настилката“ и така нататък. По-силно става, когато клиентът е изявил потребност от сигурност. Метод за представяне също са използването на убеждаващи думи. Аромат, вкус, възхитителен, оригинален, луксозен. Това е важно да използваме тези думи, когато така в синхрон с нашето лично настроение. Тогава те са истински и искрени. Други методи за представяне. Метод на емоционалността. Това значи, че продавачът използва точно определена правилна нотка на интонация, когато трябва да изтъкне ползите за клиента. Методът на гледност. Това е когато представяме информация нагледно и това е най-бързият начин за запомняне за най-кратко време. Метод образно презентиране. Мисля, че всички сме ставали свидетели на това, дали на плажа или на пазара, когато ни кажат прясна, хрупкава, зелена салата или сочна,
вкус на праскова и така нататък. Това значи да обграждаме нашия продукт с достатъчно прилагателни. Метод похвала е много важен метод за клиента. Когато го използваме върху него, той се чувства специален, той се чувства оценен. Това повдига неговото лично настроение, което влияе и върху решението за покупка. Метод известен не само в продажбите е така наречения метод на 7T плюса и 2T минуса. Не го използваме, когато имаме колебания от клиента и искаме нагледно да му покажем максимален брой от ползите за него. Този метод е успешен, когато имаме повече плюсове в пъти, отколкото минуси. Процесът на сключване на една сделка прилича на един танц. За да бъде успешен, партньорите трябва поне малко да се харесват. Началото на сделката е като началото на танца. Единият води, а другият следва. Този, който води, трябва да бъде менеджер по продажбите. Той трябва да обича своята работа и трябва да се усъвършенства постоянно. Също така, трябва да бъде зареден с много положителен заряд, с много щастие, с много увереност. Така той може да предаде това на своя партньор, клиентът. В тази връзка искам да завърша с една притча. Живял някога един търговец. Целият му живот бил търговията. Той постигнал много, но редица от неприятни събития почти го смъкнали на земята. Той бил на крачка от разорението. Бил в безизходица, затова потърсил съветът на един мъдрец. Качил се в планината и казал: «Учителю, хамбарите ми са празни. Градушка унищожи моите посеви, а болест измори добитъка ми. Кервана, който изпратих, беше откраднат от разбойници, а моите длъжници се пръснаха и фалираха. Какво да направя? Помогни ми, търся твоя съвет». Учителят му казал: «Добре, ще ти кажа какво да направиш. Прибери се вкъщи, плати на лихварите всичко, което дължиш, плати на работниците си и освободи своите роби». Макар и същисън, търговецът се върнал, направил точно това. Разпродал своето имущество, върнал парите на лихварите, дал надниците на работниците и освободил робите си. След една година търговецът се върнал в планината с много скъп подарък за мъдреца. «Учителю, не знам как го направи. Ти ми помогна. Аз отново съм богат. Всичко, за което съм се борил, постигнах отново. Кажи ми, как го направи?» «Не съм направил нищо», казал учителя. «Аз си седях просто тук в планината. Ти направи абсолютно всичко. Но тъй като ме попиташ, ще ти кажа каква е тайната. Какво искат лихварите? Искат своите заеми с лихвите. Какво искат работниците? Да отнесат своята надница вкъщи при семейството. Какво искат робите? Те мечтаят за своята свобода. Давайки на другите това, от което имат нужда, ти получаваш много повече в замяна. А сега си върви честит. Няма какво повече да научиш от мене». Добрият търговец иска да бъде добър. Той се усъвършенства и познава методите на продажба. Освен това, той знае призванието на своята професия, а тя е да удовлетворява желанията на своите клиенти. Благодаря ви за вниманието.